Днес Телеграм става на 11 години. Инфлацията в САЩ през юли падна повече от очакваното до 2,9%. Goldman Sachs купи акции на биткоин ETF на стойност 418 милиона долара. Министерството на финансите и Централната банка на Руската федерация не успяха да постигнат консенсус относно създаването на криптоборса. Търговската фирма DRW Holdings инвестира 195 долара милиона в крипто ETF. Криптопортфейлът MTAMASK ще издаде дебитна карта в партньорство с MasterCard. Компанията XAI на Илон Мъсък представи нов AI модел Grok 2. CoinBase обяви пускането на CBDC опакуван биткоин в мрежата Base L2. Проучване, шансът за успешно закупуване на MM токен на PUMP FAN е само 0,12%, а вероятността за печалба на американска рулетка е 2,6%. Heat продаде MM токена на Pepe с загуба от 2,3 милиона долара. DeFi платформата DYDX обеща голяма актуализация тази есен.